приятели, аз се казвам Веселин Рашков. Аз съм Росен Иванов. И днеска Ще правим шепнещото предизвикателство. И да ви обясня правилата. Но от слушалките ще слушаме една силна музика. И Покажи каква е песента. как да я показвам? Ето, Чакай. чакай бе. Ето ти е. Защо пада, бе? Няма нищо с да пада, камерата ни не е добре. Стойката ни не е добре. Много е силно звучи. И един от нас Я виж дали си я пуснал. Пуснах я. Един от нас ще си измисли една дума, Примерно, момиче. момиче, и трябва да го гатне. Разбрахте ли? И имаме право на 5 опита да стане. Добре. Добре. Айде започваме. Загуби ли я? Нищо. Един шамар. Силен, лек. Лек. Както си иска. Аре, да. Ай, камък, ножица, хартия. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Добре, дай. Ти си. Ай, слагай си. Бах ти малките слушалки, човек. Гледайте колко са малки. Не да послушаш в липсне. Марс. Марс. Маса. Марс. Мас. Марс. Марс. Мас. Марс. Маза. Марс. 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 Да! На 5 опите! Ай, аз съм 1-0. Виж, не беше усилено и пак не те чуя. Ай. Сателитна чиния. Сателитна чиния. Секретарка! Сателитна чиния. Севделина! Сателитна чиния. Сателитна чиния. Сателитна чиния! Да. На кой опит? На Да броя. на третия опит. Добре, давай. Чакай, да видим. Ще го казвам. Ай, слагай се. Samsung. Samsung. Телефон. Samsung. Samsung. Да, бе. Колко са? 2 на 2 на 1. Не противоконституционствувайте се. Чакай. Не противоконституционствувайте. Чамко, виж какво направи. Бах ти стойката. Не стои. Готово. Не противоконституционствувателствувайте. Не противоконституционствувайте се. Добре, без се. Ай, аз сега ще казвам едно нещо трудно. Сега няма начин да го познае. Колко... Сваля си го, сваля. Колко е резултата? 3 на 2. 3 на 2. Музиката спре. Наистина ли? Да. Ето започва. Сега. О, бадабейс! Да, бе. Петко, плета, плета. Едно. 5. Ама казвай го. 5. Петко, плета. Петко. 5. Няма, трябва да го казваш. Аре, предавам се. Колко? 3 на 3? 3 на 3. Ой, хубава гледка му съм. Аре, бе. Чакай, това е за 10. Бе, аре, заяви слагайка. Ляв, 10, найде казвай. Готов ли си? Да. Другата слушалка кой ще слага? Айде, бе. Стол. Абе, ама трябва да говоря аз. Стъпала? Стол. Стъп!
Не дай да крещиш. Защото той се чува, Сенчи. Ако говоря лекичко, няма да ме чуеш. Чакай малко да си правя кръка. Моята ми прическа харесвахте ли? Не. Не ти я харесва. Да почвам. Паяк. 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 Пара. Паяк. Пари. Паяк. Свърши. 5. А, да. Какво? 4 на Какво беше 3. думата? Паяк. Пая. Аз чувам пара. Пара. Пара ще те опари. Вече стойността аз спечелих. До колко ще игра? До 5. Музиката спе... Емак. Откъде ти идват тези неща? Не знам. Реклама. Реклама. Ли свърши? Реклама, бе. Ай. Полицай. Мище. Полицай. Полицай. Момиче! Полицай. Поли! Не. Пада камерата. Спре камерата. Аре, бах ти шибаната камера. Полицай. Полицай! Да. 4 на 3. Победи. 4 на 3. 5 на 3. Преди малко бях 3. Пак. Батчек. Нещо друго ще правим. Много фалшиви стойки продават момчета. Не идете да си купите. 20 лева. Давай. Готов ли си? Дай на другата страна. И камерата май не иска да те удари. Да. Айде. Дразна. Ще я чупя. Ще те чупи. Ела, тук. Обърни се. Не, ти дал. Но няма ни дал. Добре, дай тук. Леки ти Тук. Ама виж пак на Чакай. камерата, бе. The beach! Да видиш. Аре, до утре. Утре, Какво утре, бе? в колко часа ще има видео? В колко часа ще има видео? Казвай, А? в колко часа ще правя ново видео? Не знам. Момчета, вие да забравяйте да се абонирате, да харесвате видеоклипа и да я споделяте. И чао. Чао. Мисля си какво ще правя.